време е. Масло. Масло. Яйце. Яйце. Шоколад. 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 Дарби! Какво? Ние готвим, не заразяваме. Аз просто проверявах качеството. Е еднакъв. Не е вярно. Има всякакви шоколади. А за тази рецепта трябва белгийски с 80% какао. Еха, колко точно? Баба винаги казва, детайлите правят всичко. Сега почти не казва нищо. Няма проблем, просто ми липсва предишната баба. Любимата й помощница й приготвя торта за рождения ден. Може тази магия да я оправи. Браунитата трябва да са перфектни. Аз преди не съм пекла за нея. Ще бъдат перфектни. Шарлот. Дами, поздравления! Ако сте получили това съобщение, то е защото не миришете много и може да влезете в отбора. Двойното дриблиране е скучно и злополучно. И когато не знаете... Подайте топката. Ще хвърля нея, не топката. Малко ме дразни. Малко? Тя дори още не е капитан. Технически тя още не е в отбора. И ние, а дори не се упражняваме. Бъди Куин? О, лицето и ръцете на страна. Така. Я не си посмял. Или какво? Не! Бъди? Ох, Бъди! Бъди, върни се! Спрете! Бъди! Върни се! Бъди! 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 На тавана е забранено. Нарушаваш правилата. А официално и аз. Виждам защо. Страшно е. Някой друг страх ли го е? Само мен? Добре. Канки. За малко. О, не! Пипнахте! Нелси! О, велики банани! Какво видя? Готварска книга. На баба е. Коя е тя? Тази в средата. Кои са другите две? Не знам, но сигурно са бабините Дарби и Хана. С баба никога не сме правили тези рецепти. Весели шоколадови бисквитки, мързелива лазания, сладкиш без думи. Странни имена, а? Може да си кръстиш сладкиша както искаш, стига да е сладък. И да го изям. Шарлот. Дишай, Хана. Ще тренираме. Ами десертът за баба ти? Съсипане. Не. Инцидентът с Брауни то не беше случайен. Това е знак. Права си, знак е. Ще направя една от тези тайни рецепти. Сладкиш без думи? Да. Ще ни трябва седронова ванилия. Имаш ли? Не. Но знам кой ще има. Кели Куин! Отдавна не съм те виждала. Влизай, яш. Джейк направи емпанади. Опитай и кажи, че моите са по-добри. Няма начин някой да направи по-добри емпанади от тези на Мама Пи. По-добри са от на Мама Пи. Ванилов проблем. О, как да помогна? Седронова ванилия? Нямам идея. Не мисля, че има такова нещо. Седронова? Какво ще готвите? Сладкиш за баба ми. О, толкова мил. Странно е колко много заприличваш на нея. Тя да заприлича на себе си. Мразя прекия път. Дано не седи зловещо отпред. Няма да гледам. Добре, аз ще погледна. Не, няма я. Добре. Го сравнете, Силвърс. Много хубав плет. Това е изкуство. Добре. Трябва да вървим. Хайде.